Какво направихме? Какво направихме? Мазахме се, мен ме мазаха, аз мазах, много съм доволна. Всичко е омазано. Лъщим яко. 50-ки, 20-ки. Да. Топ. 50 фактор. Гърба ми. Кавера ми, гърба ми. И след малко отиваме на каяцата. Последните ми думи. Последни думи, да. Николче, обичам те, мама, апартамент съм ти купила, ще имаш наследство, бая съм ти оставила. И още два, за които не знаеш. Ти? Какво ще кажеш на майка ти? Тя знаят всичко. Мама, кредити са за теб. Имаш майка кредити, да. Еми, супер. Супер. Трябва да сте подготвени, като както се е казала, но шапки, другите неща не са толкова. Току-що се оборудват с жилетка. Надява се да... Готови сме вече. Надява се да плавам гол. То пък се оказа, че трябва да съм с тениска. Жалко. Да, жалко наистина. И съм с жилетка, и с тениска. И това малко разминава очакванията, но няма нищо. Надявам се сега тук всичко да бъде доста яко. Мисля, че ще бъде доста интересно. Така. И ето, вече сме на каяка. Чакам групата. Имам си още един двигател. Запознайте с втория ми двигател. И така. Ще действаме. В момента се намираме в язовир Цонево и е уникално. Просто е адски красиво. Язовир Цонево е пълноводен, както никога до сега. Не съм го виждал по този начин. И сме огромна група. И чакаме да се съберем всички, защото много бавно става качването и потеглянето на всички. И сега имаме там едни приятели и ще отидем да ги догоним. Ето там са. Айде! Лек сблъсък. Тук с колегите. Как е? В момента е интервю това. Прекрасно изживяване. Тук нищо страшно няма. Добре. Само не ме блъскайте. Малко може. Това е двигателен действие. Много добре се справя. Страхотно е. Осъзна как е наляво, надясно. Супер. Да. Много яко. Аз гриба, ама сега като се мърдам. Ами, сега ще се размърдам. Така, прибирам GoPro-то и почваме. Така, 30 минути след започването на гребането имаме вече така наречената ситуация битката пред Цонево и тя е следната. Каквото и да правим, отиваме надясно. Винаги. Не знам на какво се дължи. Който обяснение? Ах, да стигнем останалите без обяснение. Ох, извинявам. Добре, за сега сме безмълвни, продължаваме да действаме. Сега пък мислиш да си дойдохме. Така, току-що Титаник потъна и това сме оцелелите. Леонардо Ди Каприо вече е на дъното. Голям килипир се кръжи нас. Ние останахме. Как пък оцеляхме точно така? Между другото беше нагласено, че нещо. Бай, чакай, искам. Ще да направят зак на камерата. О, ни пипал iPhone, виж я. Натисни тук. Дай на професионалисти. Да. Така, в момента се намираме под моста над язовир Цонево. Вижте за какво става на въпрос. Следно сме пред Бруклин Бридж. Доста се изморих. Как си, колежки? Мисля, че чувствам много добре. Чувстваш се много добре? Да. Ние още не сме падали. Не сме падали, да. Надявам се да не падам. късно. Не е късно, ама не смятам. Какво? Що? Как така? Как така? Що бе? Как съм с него? Само ми казва отзад, че е изморен, не знам. Много сме добре, страхотен отбор сме. Нали?
Да, жената взима решенията. Мъжа се снима. Не, Точно сега сменили го. оставам да ги вземаш да се чувстваш спокойно. Дали се тревожиш? Да. Те продължаваме. Само, че ми е много трудно да греба докато снимам, така че отивам да снимам. Да греба, чао! Съпуща. Какво снимаш? Да, не, аз не трябва ли да го обърна? Не, така. Ама снима ли в момента или трябва нещо? Снима, да, не виждаш малко екран. Да, виждам. Ето вижте нашия герой. Сега аз почивам. Добре. Той гребе. През цялото време аз греба, през цялото време. Да, той има 4 ръце. 3 поне. С 2 гребе, с една снима. Важното е, че имаме настроение. Ето вижте тази красива бяла усмивка. Да коментираш? Тези мускули, виждате ли ги? Това със всеки ден гребане се получава. И въртене в кръг. Не, без въртене. Без въртене. Така, важно да виждате собственика на GoPro-то. Не скалите, важното е той да се вижда и да как гребе. Как се чувстваш, я кажи? Добре, малко изморен. Водата свършва. Природата виждаш ли? Успяваш ли да се насладиш или? Да, уникална е. Тук пред нас са чудните скали. Как Тук е са рибарите, слънцето? наслука момчета. Че я съм мръднем. Слънцето добро ли е? Слънцето е доста жарко. Жарко, ама тук не се вижда така. Ето Завърти сега. го просто да са били чудните скали. Как да... От тук ли? Не. Да. Ето, вижте всъщност за какво дойдохме. Чудните скали от съвсем друга перспектива. Да. Ето, изпреварахме първенците. Аз не виждам тук какво са снимали. Последните станаха първи. Шампионите! Тук са. Последните станаха първи. Ето ги първите, ние бяхме последните. Сега правим обратен и това е. Сега пак сме последни. И сме първи. О, генгерлика! Завивай! Завивай, че отиваме в генгерлика. Добре. Thank you. Справяш се отлично. Много си добра. Не бих си пожелал по-добър партньор от тебе. Старай се да отговарям на вашето високо. Много ти благодаря. Така, дай тук да се сгушим с другите и А нещо друго искате ли? да видим какво ще кажат и да правим обратен. Yes! Назад ли да отидем? Който иска да идва при нас и ни върта. Добре, не? Де ще ме отрежеш, брата? Така, събрахме се колко? 20 на каното? Има ли? Кое? Има 20. Добре, събрахме се. Стой, тук не мърдайте, нещо ми не можеш нататък. Добре. Стоим. Охо! Кажи нататък, ще ме пука малко. Чай да не се ударим с тия гребла. Е така някак си. Добре ли? Паркирахме се. Добре. Айде. Чай аз да направя. И най-накрая свършихме. И сме първи, между другото, от 20 канута. Браво на нас, партньора ми. С най-смотаната техника. Що да е смотано? Убихме се да се въртим в началото. Само в началото, докато му хванем. Обаче дадахме най-доброто от себе си и успяхме да станем номер едно. Обичам да съм номер едно. Как сте? Супер сме. Ударихте и вие, ама... Никаква тренировка. Това са вторите.